страста. Ага, снима, добре. Няма да бъдете. Сега, братчето, ще път. Бинера, гледа. Няма да бъдете. Подарява си го. Колко струва си моята? Друга къде си го? На здраве, бе, вижте. Ой, на здраве, как става тази? Айде, абе! Айде, където прави вечер, не знам какво става. Алекс! Отиди вече. Алта ще вала, бе, подарък ма. И какво стана сега? Става музика. Искам 10 $. Няма страшно. Искам 10 $. Ти си дава и гъбека продължава. 10 лева дава искам. Бакта му? Не беше дело, бе? Не знам просто, не знам. За 3000 лева майка гледа, за 3000 лева, ама ако разбира. България. Остави кафе си. Ала, блин, чалата, Българи, брат, българи. Най-запусна път българи. Пати, кой да не те го? Ала, ти чудески. Абе, искам 10 $, знаеш? Няма го. 10 $. Няма го. Има ватела, аз го тук. Няма го е всички тесно, бе. Ама излязах. Вече имаш интернет, а? Но, имам колко? Кой иска интернет? Добре, слама, 10 $. 10 $. Как се спира това, бе? Чакай, аз ще такова моята флашка да видя какво има в нея. 10 $, пускай, бе.